Излъжи ме е името на дебютното парче на група Пипилота. Вижте кои са те, преди да ги поканя в студиото на това диванче. Ами сега в студиото ще ви представим една нова банда на музикалната сцена. Както често казвам, това лято е особено активно в музикалният бизнес и непрекъснато изпълнителите издават нови парчета. Група Пипилота е новата банда на българската сцена. Кои са те, ще разберем сега. Казвам им здравейте и ще ги посрещна в студиото. Здравейте, момчета! Добре дошли! И честито дебютно парче. Благодаря. Заповядай. Благодаря ви. Вие сте и мои колеги. Да. Много е хубаво, освен с телевизия, човек да се занимава всъщност и с това, което му доставя най-голямо удоволствие. Май музиката е тази. Виждаме по първото ви дебютно парче. Аз ти си, разбира се. Ами да, то от може би 2 години се упражняваме, репетираме и в крайна сметка му дойде времето. Записахме го, снимахме клип и сега вече искаме да го представяме. Да как започна всичко? Как се събрахте? От кога пеете заедно и свирите? Значи над година и половина вече сме заедно. Общо взето по идеята е на Янчо Янчев. Той ни събра като автор на едни неща, които е творил някога. И, да, някои неща са много стари. Те са много стари нещата, всъщност така повечето за момента. Не, за момента вече има и нови неща. Вече има и нови. Разбира се, да. Става дума, че като се тръгна да изпълним старите неща, да станат реалност, нали, такива, които са седяли в скрина. В скрина, да, в едни тетрадки. И всъщност това ви е събрало от старите неща, сте измислили нови, ето сега. Значи Свилен, момче, с един друг наш колега, започнаха да свирят така по-различен стил музика, а тогава аз вече бях решил, че няма смисъл тези песни да стоят в скрина и му предложих и той се съгласи и започнахме. Ето аз ще покажа, тук ми подарихте диск. Вие сте банда от 5 мъже. Защо групата се казва Пипилота? Откъде дойде това име? Интересно решение за заглавие и за име на група. Оказа се, че името Пипилота е доста непознато на младите хора.
Да, всъщност това. Какво означава? Ето и аз се пипилото водя млад човек. От транспарант. От пипи дългото чорапче, това ще я да кажа. Дългия чорап, да. Да, и взето съчетава екстравагантност, такава една панкарийка малко с това, че сме на някакви години, а в същото време се опитваме да правим неща като тинейджери. Не, аз мога да го обясня по друг начин. Да. Много е кратко. Значи, ние не сме първа младост, в смисъл на 18 години, малко по-големи сме. Малко. Но пък във всеки от нас по някакъв начин живее едно дете. А Пипи дългото чорапче не иска да порасне. Така е един образ, който всички познаваме и останал. И оказа, че не всички, по-малото поколение не го познава, но се надяваме, че през нас ще се запознаят с пипилата. Ще се запознаят. И това е идеята. Аз, гледайки парчето и слушайки го, не знам, обаче ме връщате към D2, към Пив, към този стил музика, може би от предишните години едни вечни техни парчета. Обаче какъв ще бъде вашия стил? Сега чуваме това парче. И насочили ли сте се? Ще експериментирате ли? Нашият стил е пост, алтернатив, прогресив, пънк, хард рок. Ще има от всичко. Шегувам се, разбира се, да. Да, просто като звучене, песента определено правиме някакъв така БГ рок, нали, който поне за сега си е наистина нашински. Така звучиме като българска група, но мисля, че звучиме приятно, интересно, пееме само на български, стремиме се да правиме само авторски неща. Имаме желание да правим и кавери, но нямаме време над за момента. Над 12 песни в момента. В момента реализираме втората в студиен вече запис, върви и продължаваме натам всъщност. Да поговорим за дебютното парче. В клипа видях Стефан Щерев. Да, Стефан Щерев, Тодор Доцев, Яна Лазарова. И една жена, която прави много интересни физиономи. Тя е актриса, предполагам. Да, много добре влиза в роля. И други, които са актьори, приятели през... Вие сте доказателство, всъщност предполагам, че нямате продуценти, вие сами си организирате нещата, да. Но пък сте доказателство за това, че когато искат едни хора да се съберат и да правят музика, е възможно да се случи. Да, обаче младите хора, които са, да речем, дори от провинцията и са банда и си мечтаят и свирят вкъщи, какво да им кажем? Ето, вие на една друга възраст започвате. Не сте на 18, по-големи сте, пораснали сте. Ами да им кажем, че ако искат да го правят, нека да го правят. В крайна сметка, ако искаш да правиш музика, можеш да я правиш. Можеш да се научиш да свириш на някакъв инструмент, можеш да започнеш да пишеш някакви текстове. Ако искаш, зависи какво искаш да правиш. Можеш да намериш някой, който да ти напише текста. И просто не бива да спираш. Трябва да продължаваш да правиш това, което искаш. Аз винаги съм казал, че това, което ни се случва последните 2 години, трябваше да се случи, може би, на мене преди много години, преди 10 години. Съжаляваш ли, че примерно не си го направил и не си започнал да занимаваш? Не, изобщо не съжалявам, даже се радвам, защото начинът, по който се събрахме, силно казано, че е магия, но всичко стана много точно. Все едно се нареди един пъзел и всичко се намести. Ние нямаме никакви проблеми, не се разправяме кой какво да свири, кой какво да пее, кой какво да пише. Айде той да каже нещо. Я му дайте думата. Барабаниста да каже нещо. Никога не нещо. съм свирал такъв стил музика. А какъв стил си свирил преди? Доста по-агресивен. Нещо по-тежко. Дет метал. Ти сериозен стил. Да, и като започнах да свиря с пипилота, всъщност се научих да свиря по-тихо, на места. Без да удреш агресивно. Да. Отначало много ми се сърдиха. Не чуваха въобще какво свират. Но това е в репетиционната. Не, такива разговори и разговори, те са нормални. Не чувахме въобще какво свириме от тебе. Да. Но пък ето, че превъзпитавате един спрямо друг в времето. Сигурна съм, че сте си поставили някакви цели като група, щом вече има дебютно парче. Имате ли амбиции за албум? Защото вие ми подарихте, зрителите сега не ни разберат погрешно. Това не е албум на цялата група, а е на първото парче. Но пък имате ли амбиция за цял албум? Аз не знам колко има смисъл в България да си издавате албуми. Защо не? Смисъл има. Свилян иска да каже нещо. Нека да каже. Не, аз само се прокашлям. Добре. Не, виж, ако искаш да се занимаваш с музика в България и да печелиш от това да ти бъде, как се казва, занаят. Да, това ти бъде професия. Е още по-трудно, отколкото да се събереш и да направиш една група от нищото. Така просто. Още по-трудно е. Сашо
Сашко е много по-навътре, защото той е можем много да си позволим да направим по-свирещ един музикант. албум, който няма Извинявай, някаква ние амбиция. можем да си позволим да направим и 3 албума, защото имаме То достатъчно няма материал. да има някаква амбиция, Но- т.е. няма да забогатеем от това нещо, това е абсолютно ясно. Знаеш. Да, знае ли човек, Боже Господи. И така просто, но това е добре и за нас, и за нашите Албума- песнички, и за култура и така. Представлява, според мен поне, завършен продукт, едно цяло. Правим една песен, сега записваме втора, примерно до септември-октомври може би ще запишем още 2. И в крайна сметка, когато се верят песни за един албум, ние казваме, ето това е наш албум, това сме направили ние в началото, Това е нашето творчество, да. Това сме ние. Оттам нататък, дали ще направим втори албум или ще продължим да издаваме, да записваме някакви парчета, това е вече въпрос на време и желание, на материал. За щастие смятам, че имаме доста материал. Вие сте избрали един стил, който не е комерциален в никакъв случай, защото все по-често чуваме, слушаме и гледаме комерциална музика, която се продава и изпълнителите печелят от нея. Смятате ли, че с тази музика може да конкурирате и да пробиете на музикалната сцена, защото знаем кои изпълнители се слушат и кои стилове се предпочитат в момента. Не, че за вашата музика няма фенове, напротив, има и те са немалко. Определено ние ще излизаме на сцена и то мисля, че няма да е рядко, но със сигурност няма да пребориме комерциалната музика и не се стремиме към това нещо. Просто и целите и настроенията там са различни, така или иначе. Нашата музика наистина няма да е така, ще си има някакъв по-тесен кръг почитатели, защото е свързана наистина с това да се почувства живият перформанс на бандата, на живо и така нататък. Тоест ние сме един пълен състав. Да, но както ти казваш, D2, ПИВ и още кои избори, това можем да кажем, че са комерциални групи. БТР. Кой харесвате от тези групи? На кой се възхищавате в годините и сте слушали с Точно аз, трите споменати, на D2, на ПИВ и на БТР, това са такива класики в България. Вече, нали? Не, аз се възхищавам на ФСБ и на щурците, ако говорим за български групи. Разбира се, и тези групи споменатите имат. В момента има ли, аз често питам постижение. изпълнители, които гостуват, има ли вечни парчета според вас, защото според мен преди 10-15 години тази музика има парчета, които останаха в годините и според мен и внуците ни ще ги слушат. Обаче сега, днес има ли такива песни, които ще останат след 20 години? В вашия стил музика, разбира се. Има, разбира се. Мисля, че има. Постоянно се записват, излизат нови групи, нови песни. Сега, че не са толкова разпространени по телевизиите, радиостанциите, не е толкова. Тоест, това е една от причините да не са толкова известни, но пък вече има интернет. В крайна сметка, всеки един стил музика е облагодетелстван от това, че може да се намери своите фенове в интернет. Не е казано, че трябва да се пускат в музикално предаване, в музикална телевизия. Мисля, има много повече възможности за разпространение. И в крайна сметка за финал да кажем на зрителите, че няма невъзможни неща. Абсолютно. Стига да ги искаш. Ето една група, за пример, която събира се на една по-осъзната възраст, но пък нещата се случват. Първото им дебютно парче. Благодаря ви, колеги, че седнахте на диванчета и представихме песента ви. Чакаме ви тогава на есен с песен, с нещо ново. И защо не пък след време и с един албум, с който да покажете цялостното ви творчество. Да. Благодаря ви, много успех и хубаво лято ви пожелавам.